Zdravejte chorej vanko. Predi mnou vanko, pomalku chora. Dnes ste igrajem Sherlock Holmes Crimes and Punishments или Престъпление и наказания. Какво точно представлява тази игра? Нямам представа. Ще разберем заедно. Четеме Шерлок Холмс. Ах, мако. Так. Остава тука. И почвам да бегам, бате. Ненормалник. И почвам да бегам. Беги. Бримуекта. Stop, Holmes. Is that you, Watson? No. Yes, of course it is. And you almost killed me. Nonsense. I was aiming for the vases. Blindfolded. Watson, quiet, please. I'm trying to concentrate. Аре да правя нещо. Ah, Lestrade. What is it this time? He can see me? Well, here it is, and it's a good one, Mr. Holmes. Gentleman by the name of Peter Carey, also known as Black Peter, has been murdered. Ужас. A sailor, most probably. What happened here? Oh, Mr. Holmes, how could you? Ето и старата госпожа. It's the only exercise I've had all week. A grateful client from Limoges sent me a vase collection this morning. I couldn't think of a better use for it. You're out of your mind. I missed 4 out of 10. Given you were blindfolded, that would be very good. Can I have a try? Am I the only one here? I suppose that Watson is right, Inspector. A little brain work would be preferable now. Do please tell us more about Black Peter. Peter Carey. Born in 1845 and 50 years old. An ambitious sort. He achieved much success in seal and whale hunting around Scandinavia. Retired in 1884 with a small fortune. He invested his money in a property called Woodman's Lee, near Forest Row in Sussex. It was where he lived for 6 years, where he was found dead yesterday. Ванко, помниш ли Сусекс? Как Рагнар им брал екс? Yes and no. In fact, this crime is Та реплика не е моя и ще спра да я използвам. Give me half an hour to prepare, Inspector. Take your time and join me there. I have to go through the yard first. The merry men struck again. What have they done this time? They robbed a powder reserve. I'll meet you at Woodman's Lee, Mr. Holmes. I should help Mrs. Hudson here. I also have several appointments that I must keep this afternoon. Mine. I shall go alone then. Горе-долу разбрахме нищо. По-правен са. Какво е това? Имаме мапка като едно време. Какво е това? Woodman's Lee. I cannot leave yet. I am not finished here. Абе. Ей. Какво трябва правя? Ага, тук горе имаме други неща. Investigate the murder of Peter Carey. Какво трябва да направя? Аха, добре. Трябва да отидем там, дето е това. Ама как да отидем до там? До место престъплението. I cannot leave yet. I am not finished here. Ама, как така бе, мой? А! Опа! Остава тук, бе. Много е тегаво, бе.
płetwa. A? Grozny. Ne. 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 A te tio sú loknaty. Kežo, ne. Искам тиранците. Може да усетите разочарованието в гласа ни. Много грозна риза, човек. Отвратителна риза. Да, те това малко... Малко... Грозно, ама какво правиш? Какво са? Може си правя косата ли, бе? Не, не може. Грозно. А! Цилиндърче. Як. Ама не. Ужас. А! Искам шапка, ама... Аз съм много грозно. Дай прочвам зад напред. Тук са готини накрая, ама... Са заключени. Ще ги включим и нататък. Цъкаме с шапка. Е, това си е баш неговата. Ай, цилиндърче. Учица. Трябва да си учица. Грозно. Искам някакви по-тъмни. Ай, само това ли са? Еми, хубаво ще бъдат тия класик. А те па са заключени. Майк. Няма да псуваш. Брадичка ще имаме ли някаква? Ужас. Те май са заключени. Аха. Да, май няма смисъл. Ще караме без бръда. Тук, моля, правя нещо друго. Слема на огъня, дърва, не. Тук в този съндък има ли нещо? Не. Не искам да ходя там. Там е гадно. Еми хубаво, нямам избор. И сега накъде? Това е ста. Ево. Маня. Не. Излизаме. Уф. Тамън да излезна и не можех. Тук имаме. Да напишеме някой писъмце на пишещата машината. Не. Скучно и тук. Я? Мис Хъдсън. Ще ги говорим ли на това? Не, не ми се занимавам. Еми, айде де. Ех, майко, в каретата ли, бе? Open casebook. Сега какво правим тук? Investigate. Добре, това го прочетахме, отиваме. Какъв е то? Питър. А, това е то, черния Питър. Това му е като резюме профил. Резюме, профил, профил. Досие. А, има втора страница. Е, това е ни оговорила нечичка. Кот такос. Айде, искам да гледам как се возим в каретка. Е. Тук ще го скипна, така, опа. Се баре. Къде си е? Това са Рон и Хермайони в хрълбата. Какво? Я пак. Еми, да брат, виж че си над градинар хората са ни са... Ай ходим при Рон. Ако го натисна още веднъж, ще се гръмна само. Та, що така гледа... А! Тук е много полицай, много нещо, бе. Какво става? Полисмен. Пранто! Това, само това ли ще ми кажеш? Само това ли ще ми кажеш? Няма да използвам повече реплики, имам пресов. Инспектор Лестрад, когато ще отрежете моят съпруг? Това е сакрилегиозно да оставим тук така.
As soon as we can, Mrs. Carey, I assure you. Tukaj ste gostavili ve izredi. He's a detective. No doubt you've heard of him. I'll wait for you in front of the cabin, Mr. Holmes. My condolences, Mrs. Carey. Thank you, Mr. Holmes. Oh. Колко възпитано. Anything unusual? Да, яви. Какво, брат? Какво трябва да? Ха, изи. Това ще изчуп? А, не тук. Ама не, всъщност това покривчето. Какво има по тия ръкавици? Цветенца. Мислих, че е кръв. Скучно. Опа! Дневниче. Лопатка. Аре бе! Си са, та лопатка си типично средство за убийство. Набожна ли си? Католическа набожна госпожа. Постаса. Потръцъка. Thank you, madam. Oh, you're welcome, Mr. Holmes. О, колело. Не ми дава да карам колелото. Аз лично съм отвратен от тази игра. Няма да игра повече. Абе, качи с потълките. Защо не ми дава да вляза тук? Сте бъчви. Що са празни? Моля, тич. Абе, той може да тича, бе. Я, прането. Риски, пола, рокличка и леченце. Мистер Холмс? Пак ли само това ще ми кажеш? Ти си бати го кукани. Такъв. Оп. Каква е, каква е тази косачка? Бати яката косачка, човек. Яко. Добре. Я да го видим. The door is locked. Wait just a moment, Mr. Holmes, and I'll open it. I locked it yesterday. А, добре. Sure that no one should enter the cabin and tamper with the evidence. Inside beer, in shooting, please. Ah, good thinking. Hello, hello, hello. What is it, Lestrade? It seems to me that someone has tried to force it, Mr. Holmes. Let me see. Спъртък! И как па видя, че някой е форсан да отвори, бе? Ту? Дор. А, добре. А, има дръскотини. These scratches are fresh. Е, как па разбра, че са пресни дръскотините? What the fuck? You're right. Someone tried to force open the door. Кой? I swear these scratches were not here yesterday. Now, mysterious. Да, защото е така се наведе и гледам. Тук шо няма дръскотини. Да, я бягам. Perhaps he did not have the right tool. Са, обаче аз имам. Не, защото вратата всъщност е заключена от печета. Къде е то печат? Ето го е. Сега какво да не ми стане лошо? Айде да екстрим. Питър Кери was impaled to the wall by a whaling harpoon. Харпун. Сметай. Е, затова такива неща вкъщи не. This man is in his 50s, yet he still looks quite strong. Верно. Peter Carey was fully dressed. He was not caught by surprise. It is possible that he knew his murderer. Какво значи, че е облечен и не е бил изненадан? Като си облечен и не мога беше изненадан? The weapon fully penetrated the body. The force of the blow was immense. Еми, да. Зисъл. Като искаш да убиеш човек, го разигаш с всичка сила. Не че знам. Добре, защо? А, нощче. Абе, не го пипаш!
Нощето не се пипа. This wooden handle is plain and solid. This blood is from the pool underneath the dead body. Peter Carey tried to defend himself with this knife. Нощ срещу харпун. Как не успя да се защити, аз още не. Опа, какво имаме тук? Дневниче. Не дневниче ми, тако, да. Бележник. Да, точно. И какво гледаме? А, ех. Probably the initials of the owner of this notebook. Той се каже Питър, значи не е той. Значи, убиеца си изпуснал тефтерчето. Е, бати табак, смеете. Е, така, така, да сме сигурни, че нищо не изпускаме. Добре, защо просто не отвориме тефтер? Опа, е. В днешно време ще е много по-лесно. Цъкаш отпечатъците. Виждаме, че е на Джей някак си там и си готов. Това ли беше? Няма повече. Sea Unicorn. Това е корабчето на Пешо. The murder weapon was probably taken from this rack. И а пак, е от там. А тука? Да. Затова не си държиш харпуни на стената. Да, тук съм истински Шерлок. Peter Carey's boots. They look to be a size 8. Това не ги разбирам тия размери. Old navigation instruments, nothing interesting. Види компас, бати тъпто. Това има тук. Добре, това с какво ще ни помогне? В смисъл, да имаме тук на масата какво е. Тук вече е. Вече знаем какво е станало. Пешо си викнал съседа Румен да пият по чашка. Ето го, домашарката. Какво пият англичаните? Скоч, няма представа, бърман, не знам, нещо, сипали са си. Цъкнали са по 5 чашки, въпреки че тук Пешо ходил да сипа от избота още. Е, там бъчетето ги видяхме. Пинали са по 5 чашки, скарали са се за... Как се казваше жената отвънка? За Надя. И Румен е брал лайката на Пешо. Какво е това са? Е, това е на Пешо, ето. П, Г или К, как беше там? Не помня. The initials PC have been crudely burned. A sailor's work. Опа! Тъпо, дай видим какво има тук вътре. This aroma is familiar, but to recognize it, I must construct my associations in one picture. Ти луд ли си? Нямам никаква представа. Кого своем от сам пак не става. What the fuck? Да, брат. Yes. This is a coarse tobacco, quite strong and very popular among sailors. Аз го служих по същия начин. Много съм разочарован. Да, разбрахме. Айде, тук се нервирах много, защото не беше прав. Ром! Ром са пили. Да, пил е ром с Румен, съседа. Отиваме при Румен. Да го виним. The ship's logs of the Sea Unicorn for the years 1878 to 1884. Peter Carey was her captain. Това го знае всяко хлопе човече. Я видим какво има на рафчето. Какво е това са? Of a sperm whale, probably from one of Peter Carey's catches. Браво бе. Зъб от... Какво е sperm whale? Няма представа. После ще го преведа и ще го напиша отдолу. Какво е sperm whale? Ама не казвай на
Яе, са тук какво е? Май нищо интересно. А, what? This place is not covered with dust, like the rest of the shelf. An object was taken from here. It was larger than a book. A box or a small chest, perhaps. Тук нещо друго имаме. Май ще да излизам. Тук нищо не намерих. Братко мой. Да. Ти си... Какво правиш? Мистер Холмс? То само... Я? This window is locked from the inside. I do not see any attempt at a break-in. Тъпо. Добре. Това 100% е такова за отваряне. Не ми дава го отворя. Не искам да бъда група, ма... Не мога да минеш през храста. Мър. Ниху, явно не съм приключил тук, както си мислих. Какво е това? Ех, колко изобретателно си вързал лампата горе. Това също го прегледахме вече. Какво остава да ви е? Тук още неща ли има да правя? Добре, някакви детайли. The pattern of the blood stain indicates that the notebook was not lying on the floor prior to the crime, but it was dropped into the pool of blood after the death of Peter Carey. Значи, е изпуснато след като Пешо бил убит. Какво е това са? These abbreviations mean something, but what? I mean, what? Взимай, това си е за мен. Абревиатурите какво значат? Няма значение, това си за мен. А! Искам да видя как ска та. Джудит! Юдит? Джудит? Не знам как ска. Ай сега видим тук. Има нещо. Освен Дънди. Има някакво челе. Ами да. Hammerfest. It's a whaling map. Добре, сега вече трябва да съм приключил. Мисля, че всичко направих. Have you finished inspecting the crime scene? Да! Искам да си ходя вече, защото ме е страх. Пиши ми овецът на Б. Нямам представа какво трябва да правя тук. А, F1. Find a pair of related clues to the form of the... Е, добре. Clue combination. What the fuck? Breaking attempt. То беше логично след като не са другите две. Какво е това? Задача. What? Как така бе, мойче? Someone was here yesterday. They attempted to force the door to gain entry. Попрес. Well, Mr. Holmes, what do you think? I think that we are lucky. Что? Why is that? Because of last night's attempted break-in. И? Тефтерчето е негово. It is very probable that whoever came here hoped to find the door open. They tried to force it with a knife blade, but they failed. What will they do? Why return tonight, when they will be better prepared? Явно не. So what do you propose? Ми ще ги чакаме да дойдат. Remain on the outside near the window, where we stand the best chance of catching sight of our visitor. Well, gentlemen, ready your pistols. We have a long night. Ето ги правим. Правиме ги. Как да скипнем нощта обаче? Какво трябва да направя, за да скипнем до нощта? It seems that the garden was well maintained. We need to find a good place for an ambush. Perhaps behind Carey's cabin, near the window. The fuck? Едно псуват фанче. Near the window? Ай, там отзаде? What the fuck? Чакай.
near the window, near the window, near the window, near the window. This looks like the perfect hiding place. Haide, haide. Стана ли нощ? С фенерче сети ти в очите. Откажи се, чичихо, и си гледай кулите. Къде е фенерчето? Какво държиш там? Не знам. Не, брат, глух съм. Какво е това, бе? Какво е това, лапе? Не, какво е тези ми? Това е си на Питър, сигурно. Не думай. I'm gonna collar him. I'll be right behind you. Police! I'll be right there. Стой, не мърдай! Кой си ти? All right, my fine fellow. Who are you and what are you doing here? You're detectives, I suppose. You imagine that I'm connected with the death of Captain Carey. I assure you, I'm innocent. Innocent? Докажи. What are you doing in his cabin? Нали? Попрехме. Shall I tell you? You came to retrieve what you had lost after killing Peter Carey, but we were here waiting for you. What is your name? John Hopley Nelligan, but I didn't. Do you deny that you came here yesterday? No, but I... Yes, it's just that I couldn't... I'm tired of this. Off we go to the yard. Tomorrow, I'll see that you're put in front of the judge. What? But you can't. I'm not... It's a terrible mistake. Отиваш се до мен. Enough. You can explain all of that to the judge. You're coming with me to the yard. But... In light of recent events, it seems evident that your coming here was unnecessary. All the same, I'm very grateful to you, Mr. Holmes. Merci, brat. You are welcome, Inspector. But please don't be too hard on our young fellow. I would like to question him tomorrow morning. Не може. Никакви разпитвания. Айде пак калета. Кво имаме тук? Тук ли трябва? Предполагам. Continue. Къде си? Много макияв, мистер Холмс. А, Джудит, това ти ли си? Джудит! Това не е Джудит. Пешо? Не е това, това не е моят човек. Много макияв. Тук влизам като дома си. Това имаме тук. These are the suspect's belongings. Да, това го нямаше вчера. Опа, пише нещо. From от Dawson to my friend and partner 1883. From R. Dawson to my friend. Така. Dawson. I've seen this name before. Perhaps my archive holds the answer. Тя ме проверим архив. Къде е архив? Ам бързо ще ви. With the initials J.H.N. Като на тефтерчето, нали? Handkerchief with the initials J.H.N. Я, ножка. Това е дето отвори вратата с него. It was used to force the door of Peter Carey's cabin. Всичко знам аз. The notebook that we found on Peter Carey's cabin floor. А къде отиде? These abbreviations mean something. But what? Къде отиде пръстена? Аз си го прибрах ли? Я? These are the suspect's belongings. Къде отиде? These abbreviations. Къде отиде пръстена? Аз си го прибрах, бати пича. Да, ето. Ами що си го прибрах? Бати пича. Окей, явно не е тук. Отиваме там. Не, не отиваме там. Давай. Как локът? Аз не трябва да работя. Къде ти е? Така, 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 така.
hacia... Ah, Morgata. Perfecto. Труп в чувал. Това не е моят труп в чувал. Тук е нещо интересно. Некое сърце, мозък, крак, червоно. Не, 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 шанс, брат. Нищо интересно тук. Отваряй! Отваряй! Къде си, Джонни Бой? The police seized this valuable ring from you. Whose is it? I didn't steal it from anyone. It has always belonged to me. Wish. The ring's date of engraving is many years ago. You would have been a child then, hardly in any position. Човек, той сега е на 13. Какво означава ден? Тогава. Така. Да видим колко лъжа. Братле, ще имаш мазоли. Защо си къси търкавите, за да не се цапаш ли? Белези. Нещо си ми съмнителен, сеща си. Какво това е, братле? Що така? Тук е, що си скръпка? По ушите нещо имаш ли? По носа? Толкова скет нещо на макефи. Не е твой. Това си краднал. Well, I will see you soon, young man. Не. Искам още да говоря с него. Си си. The sea knife was found near Carrie's body. Tell me, Mr. Nelligan, did Mr. Carrie try to defend himself or to attack you with it? I don't know. I didn't kill anyone. Какво не разбра, че момчето ти каза, че не е бил там, когато... Ами ме... Does this notebook belong to you? Инициалите са му на него. Where did you find it? I did not know. I thought I'd lost it at the hotel. What do these abbreviations mean? Името му. No, I beg you, I can't. If I told you, it would only make things worse. But I will find out eventually, Mr. Nelligan. My name. So, Mr. Nelligan, who is the true owner of the ring? My father. The ring is mine. Ужиш. No, Mr. Nelligan. I believe that the ring had belonged to your father. Нали? Oh, but how do you know? The jacket you are wearing is made of an expensive fabric that only a man of exceptional wealth could afford. You do not seem to me to be a rich man, Mr. Nelligan. Mm-hmm. Furthermore, the garment is ill-fitting. It is quite clear that it belonged to someone else. Most probably your father. With your father gone and taking with him the family's wealth, as a little boy you had to find yourself a manual job, and it was most probably cleaning fish. You cut your hands often while working. I can tell from the scars. But the name's from that old. I'm speechless, Mr. Holmes. It all happened exactly as you say. Why the fuck you lying? Well, I will see you. Не, брат, още ще говоря с него. What am I doing here? I've done nothing wrong. Явно няма говоря още. Стой малко, видим тук какво пише са. Добре, стиваме да търчим. Да търчиме, да сърчиме. Добре, имаме още едно. Как се казваш? Джон. Питър, който умря. И Джудит. Пари, бе. Мистер Холмс. Опа. Мистер Холмс. Много кефи. Мистер Холмс. А, еми айде де. Разгадаем случай. Тук вътре не моля вляза. Как така ще ми забранявате? Аз съм мистер Холмс. Цъкаме бъш от вода като опция. И...
Spojíme se tak. Tak. Nikdo jde. Fakt tvoje mozečné kletkli. Hlavně ne. Onči bonči, čupinu bum bonči. Значи, какво отиваме? Отиваме при Уотсън, така ли? Ху, отиваме при Уотсън. Опа, какво беше сега? Тук отиваме. Отиваме при Уотсън. Уотсън е голям печага. Винаги е готов да помогне с каквото може. Къде си, бе? Dear Mr. Watson. A spot of whaling, Watson. Would you care to take part? Oh, no. Are you serious? No, but we do need to clarify. Why is Watson older than Holmes? A reenactment? Is something brand new? The sailor's knife, Watson. Why was it on the floor? Peter Carey attempted to defend himself. It is possible. But if that is the case, then it alters many things. I don't quite follow. Що просто не ръгнете млади Джон затвори да не си измите ръцете? Ah, I see what you're getting at, Holmes. You asked me that once before. On the Ripper case, I believe. Do you want to slit some more pig's throats? No. For? Goodness for that. I wish to impale one with a harpoon. Wonderful. Watson, let us pay a visit to our butcher friend in Whitechapel. We require the carcass of a well-fed pig. And the harpoon? One of the harpoons on the wall of Black Peter's cabin should do quite nicely. Бате, само ми дай още задача, аз съм до никъде. Значи правим експерименти с харпун троинг. Имаме! I need to take a harpoon. Значи, шум трябва да текне харпун, отиваме да вземе харпун. Айде пак в каретата. Така, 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 така. Айде още една задача да си имам. Човек лошо не държи. Ма чакай малко, аз отдея дойдех от друга страна. Бай. Поста. Идвам. Не взема нещо. Не беше тук. Къде беше това, бе? Там долу. Така, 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 така. Ако тялото на Питър е още тука... Мъжко. Ох, се цъкам грешно копче. Сега, отиваме тук. Заставай там! Well, here we are in the preparation room. I can't say that I like the smell of it much. To indulge myself in a little experiment. The challenge of lancing a pig's carcass with a heavy harpoon. A little experiment. Stand aside, Watson. This might be dangerous. Аре, аре, знаеме. Тия мрънка. You should aim for the mark. С какво се прицелвам? Аха. Упс. Абе, млъкни, че ме напрегаш. Уп. Пръснах ли го? А, не бе. This is the best possible result that I could get. Do you see, Watson? Throwing a harpoon and pinning a man to a wall requires either exceptional strength and training or diabolical luck. If it was luck, then it was a chance in a thousand that night. Well, yes. Let us leave now. All right. But before we go, I suppose I'll have to pay for all these carcasses you've happily mangled. Very well, but please hurry. Very well. Of course. No, of course, ma. Поправим се.
Opa, mají treštka. A mne se šlo stalo. Posa, ej, to mi pryč. Aha. Dobré. Zváme na to. Jsi jak potrapná. Jo, šli zlízno. Prostě si jak opravíme. Kde to chodí? Štíme tuk. Приключиме до тук. Ние сега приключиме до тук и другия път продължаваме да видим кой уби. Как се каже? Питър. Питър Кери. Кой уби Питър Кери? Дали е бил младият Джон Нилган или е била жена му Джудит Кери, която е прекалено слаба, за да хвърли тежък харпун.